Здравейте, приятели! Предстои ми смяна на гуми и реших да заснемам процеса, като съм се подготвил с някой друг инструмент. Надявам се да се получи. За пръв път ще ми е. Идеята е аз да ги демонтирам, аз да ги сменя, аз да ги балансирам и отново да ги монтирам. Предна и задна гума. Останете с видеото. Така. И продължаваме. Облепих свингарма за всеки случай да се издраска. Изваждам. Акса. Оставам да виси спирачния апарат. Залепил съм гърнето, разпуха и свингарма. Ето, освободихме веригата. Трябва да изкарам гумата. Гумата е свалена и тези втулки, едната втулка, тъй като при баланса няма да ми е нужен. Оставих на слънце топла. Ето тези щанги с протектори за джанти, както и ключенцето за вентила. Ето ги стягите, с които ще отлепя борда от джантата. И не на последно място сапунена вода и малко сапунтечен спун. Здравей.
казвам, тия за нищо не стават. Бързо се чупат. То. Тия гуми нямат точка за равнен с вентила, така че слагаме произволно. Никой не казва, че чак толкова лесно. Но не се предаваме. Без бой. Предното му ще направя утре, тъй като сега се стълва. И не знам дали ще ми стигне времето за тази. Много е важно, тъй като се отлепя. Линията са добре. Посоката е тази. Така, спряли. Драскаме тук. Пак проверяваме. Айде на другата страна. 40.
тест. Още ще трябва. Eight hours later. Тънък слой, не е много.